Търговец на прочутата капалъчършия в Истанбул подари на Софи Маринова златна пара с пожелание за здраве и успех на конкурса за песен на Евровизия. По време на кратката си разходка, в почивката между поредица интервюта в различни турски телевизии, Софи успя да се отдаде на страстта си да избира лъскави бижута. Още от нашия колега Драго Драганов. Продавачите започнаха да разпознават Софи Маринова още с идването и на пазара. Едни от тях казваха, че се е слушали и гледали покрай общ лъжвериш с нашенци, други се бяха впечатлили от участията й в различни телевизионни шоута през последните дни. В едно от магазинчетата обаче я посрещнаха с особено уважение към таланта й. Оказа се, че собственикът на Ит Алтапармак много харесва българската песен в Евровизия «Любов без граници» и най-много това, че в припева българка пее народният му език. С много любов той подари на Софи символът на Турция – синьо око върху златна пара против уроки. Снима се с нея и обещава да сложи снимката в рамка и да я закачи в магазина си. Приятно развълнувана певицата продължи кратката си разходка сред забележителностите на Истанбул, но основен акцент в програмата и за днес все пак остават гостуванията. Първо в телевизия TMT, в предаването на известната актриса Оя Айдоан, където двете импровизираха на живо и коментираха шоуто, което БНТ организира за избор на нашата песен. Късно тази вечер Софи ще бъде гост-звездата на най-известното петъчно шоу в Турция – Кралят на медиите, с водещ Окан Байорген, в което публиката е от избрани студенти от най-известните университети в Истанбул.